сладка или уже сладката? Да се сменим да е някой друг. Както казах на госпожа Димитрова, директор без екип не е директор. Значи, ако зад мен и зад всеки директор не стоят екип от хора, можещи и знаещи, директора не може да направи нищо. Уважаема госпожо Димитрова, уважаема госпожо Чакърова, заместник-кмет, образование, здравеопазване и социални дейности. Обръщам се и към господин Танев, въпреки че го няма вече в залата, тъй като ние днес излизаме за втори път на тази сцена. Много съм развълнувана и изненадана за това. Искам от името на педагогическия колектив, малка част от който е тук, и от мое име като директор на Търговска гимназия Княз Симеон Търновски, да изкажа огромната си благодарност за удостояването на нашето професионално училище днес с две високи отличия. Най-напред плакета на Стасия Тошева, а сега и наградата Митрополит Методий Кусев. Тези две високи отличия са знак за признанието и за високата оценка на постиженията на учителите и учениците на училището, както и за достойно извървения 102 годишен път на гимназията. Искам да кажа, че днес ние приемаме тези високи отличия с чувство на гордост, с чувство на удовлетворение от свършената работа, но в същото време те ни мотивират да продължим да работим още по-усърдно, още по-целенасочено, по-всеотдайно, за да съхраняваме и да умножаваме традициите на първото създадено в Старозагорски регион професионално училище, да продължим да поддържаме високо ниво на професионалното образование и обучение и да продължим да възпитаваме в учениците отговорност, професионална етика, толерантност, съпричастност и, разбира се, да формираме от тях активна гражданска позиция. Осъществявайки, колеги, тази наша мисия, ние ще продължим да гарантираме осигуряването на местния и на националния бизнес с едни квалифицирани, компетентни, знаещи и можещи икономически кадри. И накрая, за да не бъда многословна, искам да изкажа благодарност на Община Стара Загора и на Регионално управление по образованието Стара Загора, без които постиженията на учителите и учениците на Търговска гимназия не можеха да бъдат факт. Защо? Благодаря им за подкрепата по отношение на създаването и на поддържането на една подходяща, подкрепяща и приобщаваща училищна среда. Благодаря ви още веднъж за подкрепата, доверието и признанието, което днес получихме с тези две високи отличия. Ще ги носим с гордост и ще оправдаем вашето доверие. Честит празник, съвременни будители!